Скъпи гости, госпожи и господа, предстои да видим следващата среща, матч номер 3 с международно участие по правилата на ММА, която ще се играе в 3 рунда по 5 минути. Категорията е до 84 кг. Аплодисменти за бойца от синия ъгъл. Алекс Янточ! Ето го и него, Алекс Янточ! Госпожи и господа, срещу него аплодисментите са за състезателя от червения ъгъл. Радослав Карашев! Двамата бойци приемат своите поздравления. Синия ъгъл на ринга с лично тегло от 84 кг е представител на северната ни съседка. Носител на отличие по кемпо и граплинг. Шампион по кикбокс на Румъния. Моля, приветствайте Александър Янточ! Негов опонент в червения ъгъл с лично тегло от 84 кг е столичен боец. Независимо от младата си възраст, 24 години, е един от ветераните в родния ММА. Аплодисменти за Радослав Карашев! Рефер на двубоя е Пламен Петров. Thank you.
Дами и господа, в третата минута и 30-та секунда технически нокаут, победител Радослав Карашев! Няма да има втори рун. Искам да благодаря на всички мои приятели, които се ще ме потрепват и най-вече дължа тази победа. Нокаута не е то, господин е там, тази победа е негова. А благословете си победители за неговия опонент –